Здравейте, приятели! Питате се, защо унема фанатика? Защо не пуска нищо? Къде изчезна? Играе FIFA. Постоянно играе FIFA. Ето как започнахме Food Champions. Отбора ми беше прекрасен. Първите мачове не ги виждате, но тоя мач си ме съсипаха от бой. Видали Рашфорд, положението става страшно, но аз никога не се отказвам. Играя до край, но в този мач просто нямах шанс. Накрая ще ви се обоснова колко мача имах и колко победи, но Кристиано Роналдо и Стоичков, това беше перфектното партньорство, като изключиме този мач, разбира се, но пак двамата бележат, правят асистенции. Тук ни биха, но ние, както и казвам, не се отказваме. Ако имахме повече време, ще го обърнем и златната резерва Лукас винаги на точното място, 3-4, но няма за кога, няма за кога, мъка беше. Този мач паднахме. Имаше много мачове, в които рейдж-квитнаха съперниците, направо ги отказвахме. Просто, абе, какво да ви кажа, сега ще видите малка част от играта ни, малка част, ето го Франки Лампард, Роналдо си ги разцепваше, просто няма какво да си говорим, и Стоичков винаги добавя, ако Роналдо не я вкара, Стоичков със сигурност ще я вкара. Ама, то порен беше някакъв слаб, вижте какво го правим, ние го въртиме като залагалка му правим тази топка. Гледай тук, викам ще дам на Стоичко фицата да си я вкара. Могахме с Роналдо да си я боднем, ама айде. Нека Ицо, българина да бележи. И правим така, арогантен играч съм аз. Правим шът, да мълчат, защото много бавят време, не знаят къде се намират и накрая не се отказат на време. Айде, той се отказа. Той какво направихме? Той го бихме. Какво да гледате повече? Тук пак Ицата Стоичков. Бате Ицо. Айде, отказвай ги, бате Ицо. Айде, тук кой? Роналдо, добавя. Типична FIFA гол. Гледай, мълчат, да мълчат. Бате Роналдо им казва да мълчат. Имахме мачове, дето си ни оттепаха. От тия 30 мача, сега да се обоснова да ви кажа, аз съм изиграл 24. 5 мача изигра един приятел, един мач изигра брат ми, така че за това не сме по-нагоре в класирането. Да, оправдавам се, но точно така е, защото те паднаха. 6 загуби ми направиха на акаунта. Все една победа аз щех да си я взема. Накрая ще видите колко сме. Тук, какво се случва са? Гледайте какви бавни реакции. Казвам ви, на моменти връзката беше ужасна. Пак ще се оправдавам, но това не е реално. Вижте, аз не мога да го избутам с Рио Фърдинанд 90. Мене са ми супер бавни реакциите, като бавно развиваш съм. И все пак не се отказвам. 2-2 му права. Тук, какво ще стане? Дали го бия? Май го бия в 90 и някоя минута. Естествено, че трябва го бия. Тук пазиме топката с гъс. Да не ни я вкара и Джулиан Брандт, който много често ги бележи и ги прави на нищо. С червен картон, между другото, на Роналдо губих тоя матч. А, бил съм го. Къде съм го бил, бе, братко? Той ми е вкарал, бе. Абе, виж как го оставам. Аз така никога няма да го остава. Ама после ще си го бия. Ще си го бия, нали? Бих си го, да. Пак Джулиан Брандт. 4-3 с червен картон губих. Той го подцених малко с отбора, но обаче пак моите реакции са бавни в защита, бе, хора. Вижте какво става. Аз просто не мога. Имаше мачове, в които си ги буташ, блъскаш. Има мачове, в които не можеш. Глед! Аз го заобикалям като някакъв идиот съм, братле. 3-0, обаче аз не се отказвам. Викам, ще се фърля до край, ще му се не види нещастника. Просто, обаче вратара му ги пази. Много нерви. Направо това ми образува страшни нерви, Куртова. Не ги виждате всичките пропуски. Тук някаква дуспа дава, да, закъснях. Но, като цяло, цялата връзка си беше някаква закъсняла и заухала. Тук пак сме с Брандт. Пак нещо не можем да вкараме, не можем да добавим. Въобще, този матч имахме към 13-14 удара. И накрая загубихме матча. 2-3 обаче правиме. Не, 1-3 правиме. Тук правиме 2-3 и тук трябва да вкарваме, но ние не можем да вкараме, братле. Ние не можем да вкараме. Вратара му спасява, не знам дали той си го изкара. Тук сега, вместо да стане хубавия пас, става някакъв
смотан пас. И е така ме бито. Имаше много такива, където не заслужаваха. Това май го отказахме. Тук с Роналдо и Стоичков, то са едни комбинации, едно чудо. Те ги въртат налево, надесно, налево, надесно. А право не знаят какво се случва нашите опоненти. И все пак ще ми върне два гола. Пак са ми бавни реакциите, аз знам какво ще направя, съм толкова глупав. Играл от 120 години. Тук и той малко се поизложи. Айде Ице, айде добавя Ице. Ицето имаше и други голове. Въобще ги размазваше и Роналдо. Накрая ще им видите статистиката, на края на клипа. Подготвил съм ви статистиката на двамата за цялата уикенд лига. Защото те са ми нови играчи в отбора. Гледайте какво става. Играта му помага през цялото време да не падне с 20. Пада само с 4. Аз имам сумати удари, сумати спасявания има неговия вратар. Сега ще видите много бъгове, много... Глей какво става тук. Глей са. Кажи ми това нормално ли е, бе, брат. Кажи ми. Какви са тези футболисти, каква е тази игра за ухава? Много ме хвана яд. И какво мога тук да направя аз? Кажете ми какво може, какъвто играч да е, професионален играч да е. Ти не можеш нищо да направиш, бе, човек. Ти не можеш нищо да направиш. Играта реши ли да те изложи, да те убие, убива те. Обаче не се отказваме. Ицата Стоичков десняка. Не може с десния, да бе. Сума ти голова е вкара с десния. Айде Роналдо, то си заслужаваше така да си яде боя. Защото беше пълен тапанар. То си го заслужаваше. Буу, айде, су, мама ти, мръсна, беги от тука. Нема да играем с тебе повече. Беги да си играеш, айде отивай да спиш. Повече не ме занимавай. Гледайте сега какво става, гледайте това залучено положение. Направо съм майстор, бе, човек, майстор, бе. Роналдо, спиране, Канте, и айде там. Дай си му на празна. Айде да се отказва и да си ходи, да си бега, да си играе тоя мърлю, бе. Със смешния му гол, дето ми вкара в началото. То ми бави целият матч, ми бави играта. Тук 2 на 2, тук това беше май по-силен, да ви кажа. Ама си ме би накрая, 3 на 2. Имахме един матч и на Дуспи паднахме. И оня приятел падна 5 матча. Принципно той в защита не е добър, в нападение е добър, защото не играе в Foot Champions. Никога не беше играл. Но викам сега, какво ще стиска момчето, дошло на гости, давахме да играе. Брат ми изигра един матч и той падна. Червен картон изкара. Гледайте са! Оп! Айде беги да си играеш. Айде Ице! Десняка! Ицата с деснячката. 9-2 Ицо. И Роналдо там 9-3. Голд карт. С финтовете. Цък! Леко кофане. Дискретно. Но повече да иска човек. Ето отбор като го видях. И си викам. Край брато. Видали, аз, между другото, това е за 17-та победа матч. Гледайте, това е грехота, бе, хора. Това е грехота, си еш парите за такава игра. И така да ти се случва. Гледай, първо Рио Фърдинанд бега като идиот. Гледай. И този скъпаняк Бен Йедер, както винаги ще вкара, разбирате ли? Паднал, легнал, седнал. Той ще я вкара. Ти не можеш да му противодействаш. Просто играта не иска. Играта в, може ми, 4 или 5 матча се подигра с мене. Буквално се подигра с мене. Тук червен картон дава. Той вече е направил удара. Аз съм му се фърлил на шпагат. Не знам, вие кажете дали е доспе. Леко съм раздвоен. Но това беше ключовия матч за 17-та победа. Това мърно ми вкара гол. Какво да ви кажа аз? Тук сега ще ви го покажа пак повторението. Е, какво? Червен картон и дусп. Ето ги статистиките. 29 матча, 34 гола на Роналдо, 17 асистенции, един червен картон. Стоичков, 30 гола, 23 асистенции. Не, 10 асистенции и 23 гола, т.е. Лампард, 30 матча, 13 асистенции и 3 гола. Жулиан Брандт, той беше като резерва, влизаше, но ги наказваше доста, доста ги наказваше. Фърдинанд се отличи с един червен картон и имаме си червен картон и Канте, както винаги, не сменяем в моят отбор. Най-важният играч на света.
тук какво да ви покажа друго? Лукас Моура. Железен. Златна резерва. Просто го обичам. Наистина. И той е бъгав играч като Бен Йедер. Върти се налево надесно тук. Чочев, Краев, Десподов. Те много не взимат участие. Но си ги имаме. Защото са наши момчета. Ето го отбора. Пак да го видите. Сайпрен естествено не е централен защитник, а е Рио Фърдинанд, който виси с червен картон. На върха на атаката голд карта на Роналдо, добра карта. Хареса си ми, все пак си е Роналдо, кеф си ми е отвътре. Не да игра с Бен Йедер и бъгнати футболисти. Стоичков е там, Занети, абе добре си е, доволен съм си. Това ми е отбора, приятели. Ако ви хареса клипа, давайте лайк, абонирайте се, пишете коментари, че напоследък нещо се случва с този YouTube, бе, хора. Те ми убиват желанието да снимам. Те не се гледат тези клипове. Аз съм тука, а всъщност нищо не се случва. Но, играеме FIFA и скоро почваме и песове, и други работи. Излавам се много, нямаме никакъв. Съжалявам. Благодаря на хората, които членуват към мен. Има такива, които се отказаха. Но, нормално, аз не снимам. Така че аз съм си виновен. Чао! До нови срещи, беше ми приятно, мерси!